са нашите мили домакини, заедно с озеленяване. Да. И господин Васил Дъбов, който произвежда гинко билоби. И който ще ни разкаже много за тях. Единствен човек в България, който изнамерихме, който знае за тях. Сега му давам думата, защото аз не виждам. Сега да се спрем на основния факт, че това, което съдим по думите на един китайски мъдрец, който е казал следното, вие ще си направите извода какво правим и ние сега. Той, Конфуций се казва този мъдрец, сигурно сте чели за него. Той го има на една гравюра, където обучава своите ученици под едно голямо дърво, гинко билоба. Казват, че той бил казал следното. Когато човек е на етап и ниво да се бори за оцеляване, съди рис. В нашия случай тук може да е пшеница. Когато той вече успее да оцелее и се замисли за някои неща като допълнителни изменени състояния на съзнанието, той може да започне да съди в нашия регион, да кажем, би казал Конфуций, грозди, за да си прави от него вино. Но когато той се замисли за вечността, тогава съди гинко билоба. Това, което сега ще направим тук е да засадим 40 фиданки гинко билоба, така че да допълним на тази площ тук бройката от 89. Тук бяха 89, които бяха засадени на 23 ноември 2008 година. Досаждани са допълнително през тези 2 години лично от мен още 50 растения и въпреки това от тези 89 сега едва ли има, брои ги преди 2 седмици, минус 40, значи около 50 бройки. Така че целта е с тези 89 и другите 21 на канала и 3 пред театъра да поддържаме в този проект София 101 гинко билоба от новите времена. Много човека стигат да се поддържат спомените. Тук като гледам как е бройката на хората, първо да видим колко са лопати. Не само една лопата, да гледаме. 40 инструмента разполагаме, така че ще се получат групи от 2 плюс евентуално трети човек, 40 растения. Значи всяка такава двойка или тройка с едно такова растение, само че преди да вади растението, тя да занесем растението, вече ще вземе лопата. С съответната лопата на посоченото място се изкопава дупка. Сега, само и тук показвам, не е необходимо да бъде толкова чак голяма в момента, но разстояние, ето вижте, това, така, трябва да осигурите, както са клонките, ако вие сте учили математика, клонките, това под клонките, което се нарича хранителна площ на растението, там тя да е обозначена, така че в последствие отстрани, като има и бордюр, да се получи поливна чаша да имаме, така че накрая, като е засадено, поливната чаша да е няколко пръста по-ниско от околната от бордюра и след като се засади, да се отъпче и да се внимава, като се така. Вожда на комисията или ако работите с консенсус, всички да са съгласни, че е вертикално разположено. Това е цялата работа. Дълбочина! Дълбочината, значи дълбочината, коренчето на това нещо, Максимум 50 на 50 на 50. Това е достатъчно за тези цели. Точно, първо дупките, защото Само 40, ама... Трябваше да ми да си по-наколче да ги нарви.
предполагам. Аз знам дали има не 80. са телескопични и са по-обикновени, няма страшно. Те ще изглеждат с такава дължина и може би с дървени дръжки или сапове, така че системата е ясна. Мъжете да наблегнат на този тип дейност, а жените да действат вдъхновяващо. Това е. Защото това е творчески процес. Моля? Добре, може би да се разделим, за да може така да се особи, да се разделим на двете групи, т.е. Имаме две групи. Може би банка и на инвестори. Може би да се раздели. Дали да си работят хората екипи? Да, може да се обособят така на макроекипи, ако искате. Ако искате, където... Ами, ние трябва веднага да хванеш едно дърво. После ще му мислим, доктор.